Коронавирусът. Не купат. Целуват. Целуват, че? Все още се целуват. Какво виждаш по там е по и през стъклото? То нищо не вижда. Ами аз съм с полароид очила. Да ти кажа. И какво това? То като блести слънцето пак не мога виждате коста. Виждам. Искаш да ти дам да погледнеш? Да, ти казах. О, е да ставаме тога. Добре се облякох аз. Не сега ще две минути така малко. Ти да снима. Релакс. Това си е лошо. Стига да е. Абе, клипки правиш? Да.